Всеки си очила. Моите очила. Не. Така. Малко са криви, слушайте се свята, не е всичко и тича. А така, това е Жаки. Това е Сабина решава задача по физика на над 4-те. Сабина, кажи нещо, мразиш ли? Много. А това е Екскалибур. Това е моят Екскалибур, Да. който бяхме забравили в градината. Това е част по физика. Ето, може да се забележите. Ние изключително много. Да, това ни е класния, господин Дикловски. А това до него е? А това на него е Пико. Да. Да, и както виждате, абсолютно не сме правим Която решава задачата на всички решения. Решия. Решила задача. Не ме снимай толкова. Ади, кой ще снима вместо мен? Да. Джонк. Тадам. Ти си цулната камера. Не спомня, че не те иска. Това ни е клас. Не ми е решила задачата. Тук имаме... Кой имаме? Има плакат. Приложение на лазер. Сабина май реши задачата. Това е втората пасара. Оп! Еди! Сори! Може да свърши. Yeah, bye.